Мечтите ни са още живи в нас. И не свършва всичко в този час. Пак бъдещето в нас ще съхраним, мала цена висока ще платим. Ще ни дадат ли шанс за втори път, щом сълзите не могат да се спрат? Стъпка по стъпка. Участват Патрик Дъфи, Сюзан Сомърс. Душа ли миг да кажем, Боже мой, благодарим ти за неща безброй. Стейси Кинън. Но знаем, че ще дойде светъл час с очаквания втори шанс за нас. Саша Митчел. Брендън Кол. Навярно, трябва да си кажем даже, че само времето ще го покаже. Щом имаме мъжа, след той жената, а подир тях децата и играта. Анджела Уотсън. Кристин Лейкин, Кристофър Кастил и Джош Бърн. И стъпка подир стъпка, ден след ден, играта нова почва с теб и мен. Ще го докаже времето и ние, когато втори шанс ни се разкрие. Мечтите ни са още живи в нас. И не свършва всичко в този час. Пак бъдещето в нас ще съхраним, мала цена висока ще платим. Ще ни дадат ли шанс за втори път, щом сълзите не могат да се спрат? Стъпка по стъпка. Участват Патрик Дъфи, Сюзан Сомърс. Дошъл е миг да кажем, Боже мой, благодарим ти за неща безброй. Стейси Кинън. Но знаем, че ще дойде светъл час с очаквания втори шанс за нас. Саша Митчел. Брендън Кол. Навярно, трябва да си кажем даже, че само времето ще го покаже. Щом имаме мъжа, след той жената, а подир тях децата и играта. Анджела Уотсън, Кристин Лейкин, Кристофър Кастил и Джош Бърн. И стъпка подир стъпка, ден след ден, играта нова почва с теб и мен. Ще го докаже времето и ние, когато втори шанс ни се разкрие.